Здравейте хора, аз се казвам Младен Борисов Младенски и обичам да разказвам сватбени приказки. Днес обаче отново няма да си говорим за сватби, а ще направим едно кратко продължение на последното видео, което качих, което може да погледнете тук горе в десния ъгъл и в което ви показвам постоянно фотографско осветление MOS G100 и MOS G200 от Xeon. Днес искам да ви покажа как използвам това осветление в студио и как то е абсолютно подходящо и може би дори бих казал препоръчително за хората, които тепърва започват да се занимават с студийна фотография. Днес искам да ви покажа как го използвам в студио за портретна работа и защо смятам, че то е доста по-подходящо от импулсното осветление, особено ако сте фотографи, които тепърва започват да се занимават с снимането на портрети в студио. Модел и мой клиент днес ще бъде прекрасната Юлия Виниченко, която се занимава с музика и трябват малко портрети с цел реклама. А ето малко повече и за нея. А сега в по-малко от минутка, нека ви покажа как протече първата част от фотосесията. Искрено се надявам това, което сте видели, да ви е било полезно и снимките да са ви харесали. Ако искате да знаете малко повече за това как обработвам своите снимки, оставете един коментар долу под видеото. Подсказвам, използвал съм, разбира се, и Photoshop освен Lightroom, защото смятам, че в портретната работа за максимални резултати, разбира се, трябва да се използва и Photoshop, няма как. Но нека обобщим какво видяхте всъщност. Видяхте как използвам G200, по-мощната лампа от двете, като основно осветление, горе-долу на 45 градуса спрямо обекта. Аз обичам моята светлина да идва от ляво надясно, не знам защо, може би е по-скоро навик, отколкото някаква конкретна причина да има, но това в случая въобще не е важно, а като контраосветление, което да опише малко по-добре и което да отдели малко повече от фона, използвам по-малката светлина MOS X100. Като важното в случая, може би не е важното, а по-скоро малко нетипичното е, че я използвам на най-топлата цветна температура, защото исках цялостното изображение да изглежда така малко по-топло, малко по-снимките да приличат по-скоро на картини. Дори всъщност по-наблюдателните от вас може да са забелязали, че използвам и една друга цветна LED пура, която свети и от другата страна на Юлия Виниченко. Нейната цел е абсолютно същата. Малко да стопли изображението и малко да отдели обекта от самия фон. Малко повече за настройките, които ползвам. Може би сте забелязали, че снимам на супер отворена бленда, просто защото отново искам изображението да има една мекота, искам фона да е максимално така отделен от обекта, или по-скоро обекта да е отделен от фона, разбрахте ме. И освен това, може би сте видели, че снимам на малко височко ISO и висока скорост. Въпреки всичко, предпочитам скоростта ми да е висока, защото когато използвате постоянно осветление, ние нямаме този импулс, който да замрази обекта и може да се случи така, че нашите снимки да бъдат леко размазани, просто защото използваме постоянна лампа. Ето за това използвах една 500 като скорост. А защо ISO-то ми е толкова голямо, въпреки че съм на супер отворената бленда,
тук признавам си, защото използвам няколко филтъра пред моят обектив, но за филтрите, които ползвам, ще поговорим в някое друго видео и тези филтри всъщност правят обектива ми да не бъде чак толкова светоусилен, колкото всъщност е. Затова и ISO-то ми е толкова високо. Знам, че много от вас, особено тези, които те първа прохождат в фотографията, са малко фанатични на тема ниско ISO, но хора, не се притеснявайте, почти всички камери, даже какво почти всички камери в днешно време, безогледални особено, се държат изключително добре, дори на малко по-високи ISO. Както виждате, аз дори и в студиото си позволявам по някакъв пъти доста повече, над 800 ISO да използвам, а поне според мен, както и вие видяхте, резултатите са абсолютно, поне за моите клиенти, повече от добри. И мисля с това да приключа видеото, за да го запазя кратко, съдържателно, но и да си запазя малко материал за следващото видео, което съм ви подготвил, в което ще ви покажа как използвам едно от тези осветления, за да създам едни изключително драматични портрети в студио. Ако имате някакви въпроси, напишете ги долу в коментар под видеото. Ако видеото ви е харесало, оставете един лайк и разбира се, абонирайте се за канала с камбанка, защото всъщност е важно, а и така си гарантирате, че няма да пропуснете следващото видео, което аз ще кача. Ако харесвате снимките, които правя, последвайте ме в Instagram, последвайте ме в Facebook, посетете моят сайт www.mladenborisov.com и до следващото видео. Аз съм Младен Борисов Младенски, искрено ви благодаря, че изгледахте това видео до края. Чао!